Здравейте! Вие сте с Между книгите, подкаста на библиотеката. Аз съм Христина Йорданова, а днес наш гост е един човек с няколко призвания и много енергия. Той успява да съчетава спорта, професията си и литературата. Днес ни гостува в ролята си на детски писател, но ако ни позволи, ще надникнем и отвъд това амплоа. Много ми е приятно да кажа добре дошъл на Гочо Гочев. Радвам се, че си тук. Благодаря за поканата и на мен ми е много приятно. Непознато ми е, за първи път участвам в такъв подкаст. С желание така ще следя всичките ваши серии, защото имам само така бегал опит в тези неща, но както каза, отворено е всичко. Днеска може да си говорим, въобще не се стремете да е само в тая ниша, която спомена за литературата. Добре, много благодаря за този кредит на доверие. И все пак ще започнем с литература, защото ти гостува при нас преди няколко дни в рамките на маратона на четенето. Срещна се с 2 класа. И мисля, че на децата им беше много интересно. Покани ги на теб тук на самата сцена. Не беше просто четене от твоя страна и според мен се получи много вдъхновяващо за тях и останаха доволни. Какво обаче на теб ти носят тези срещи? Първо, на мен ми направи впечатление така дисциплината, която имаха тия деца, тия 2 класа от 2 училища различни. И това, че доста добре се справиха с четенето на непознатия текст. Не е тайна, нали, че напоследък децата не обичат да четат книги, поради факта, че получават на готово голяма част от информацията по цифровите източници, от интернет. И някак си им липсва този допир с самия материал, с книгата, с листите, с хартията. Това дава много. За мен беше много важна тази среща, за да видя, че има такива деца. Аз знам, че има, но примерно в моя клуб има доста деца, които четат книги. Даже ние имахме традиция на всеки рожден ден, според детето подарявахме по една книга, като преценяме, нали, възраст и така темперамент на самият наш възпитаник. И се получава, четат си ги децата и имахме също така една идея от наши родители да направим някаква библиотечка в залата, но към момента не бързаме, защото тук при вас има достатъчно книги, а пък е нека да свикват да ходят по библиотеки. Аз, може би от 3-ти клас, 4-ти си спомням, че от всичко, от което имаме нужда, го намирахме в библиотеката. Да, и сега могат да го направят. Детския отдел се старае да бъде едно атрактивно място за тях. Дори в това време, както ти казваш, на много информация, на друг тип преживяване на децата, но и срещите с хора като теб се надяваме да бъдат още една мотивация за това да четат истински, реални физически книги. Ти, между другото, го каза и в срещата, харесва ми да я пипам книгата. Да я усетя. Не само да я помириш книгата, това е... Там е чара на една книга. Имам идея да се взема най-после един електронен четец, но все още, докато имам книги вкъщи, които не съм прочел, няма да се взема. Ще карам на материала, на класиката, на хартията. Интересен факт, който ми сподели след срещата с тях, беше, че един от класовете всъщност е от твоето първо училище. Беше ли за теб някак си по-вълнуващо това или всички деца предизвикват подобни... Аз се изненадах първо, че не знаех, нали, че има от Кирил и Методий в Черноконево. Това е едно старо училище с традиции. Така. Има и доста известни личности, които са завършили, са учили там. Не знам дали знаете, Стойчо Младенов е известният български футболист и треньор след това в ЦСКА в Португалия, който е играл. Не е възпитаник на Кирил и Методий. Но нямал съм време в последните години въобще да отида там и ще се радвам наистина пък направя една среща с тези деца в Черноконево и с тяхните учителки. Даже не знам дали някой от тези мои учителки все още преподава там. Възможно е, имат много хубав екип. Ние бяхме онзи ден при тях и честно казано, наистина се личи си, че се полагат много старания. На въпросната среща пак да те върна, сподели тогава, че ти си имаш ясен спомен за това, кога си написал първото си стихотворение, дори го цитира. Да, аз го цитирах. Това беше в часа при госпожа Грозданка Милева.
Тя ми беше учителката по литература и по история и по български язик. По-късно беше водеща на моята сватба. Ние с нея си държиме така доста приятелски отношения. Аз много държа на учителите, които са положили основата на нас, на нашите деца. Те говорим за началното образование и след това. Винаги намирам време на учителките на моя син, той вече е в 11 клас, на тези, които са го взели от първи до четвърти, да им се обадя за празници, за поводи. Също и с моите, които са били. Това са първите хора, които ви дават всичко ви дават. Така е и остават някои учители наистина за цял живот, независимо човек на колко години стане и как му върви живота. Учителя остава една незаменима следа и много, много важна. Абсолютно. Всъщност ти самия също си, освен писател, си и учител. Не по литература, но друга голяма тема в твоя живот, спорта. Как стана така, че да е толкова важен за теб? Когато започнах работа в системата на МВР, осъзнах от контакти с колеги, с всякакви други личности, че за да може едни индивиди да се развиват правилно, трябва да им се дава насока. Това е дълбока превенция. А превенцията става със спорта. И си направих тогава група с малчугани. Някои от тях в момента са вече възрастни. Следя си прави статистика, кой какъв е станал. Имаме лекари, имаме един районен съдия, имаме един, който е консул на страната в чужбина, имаме си учителки, инженери. И това беше основната превенция. Не някакви децата станат шампиони, спечелят медали, а да се могат да се реализират и да бъдат дисциплинирани, да могат да създават след това и те след тях други такива индивиди. Да. Изглежда като да са две различни посоки, но всъщност ти си доказателство за това, че те могат да бъдат много свързани. Литературата, спорта, заедно да изградят една личност, която да е устойчива. Задължително. Той няма как да е добър спортист, ако не е добър, ако не е умен, ако е добър ученик, или като не полага усилия в училище. Тези двете неща са свързани. Няма ли четене, няма развитие на мозъка. Аз имах една Леля, тя беше професор по философия, ми казваше, виж, кой има един литературен минимум от около между 70-80 страници на ден, който трябва да се постига по някакъв начин. После почваме да затъпяваме. Ние не можем да го постигаме този минимум 70-80 страници четене на ден, не всеки ден. Нямаме възможност, но е хубаво да си поставяме някаква цел за четенето на ден. Примерно за една седмица една книга или пък поредица някаква да започнем, която да ни дава после желание да продължаваме да четем. Защото наистина, когато не четеш, нещата се променят. Така е. Променят се и в какъвто и свят да живеем, книгата си остава нещо, което гради и, както се казва, отваря прозорец, за да видиш нещо много, много важно и което може да ти повлияе, разбира се. Споделяш в едно интервю, че твоя син е твоя първи читател или един от първите читатели. На срещата ни пък сподели, че ето тук, ако ми позволиш, ще покажа ето тази илюстрация от книгата "Лятото на киселите краставички" всъщност е негова. Как се чувстваш, като имаш дете, което по някакъв начин, освен твой читател, е станало и съавтор в творчеството ти? Радвам се, че му харесаха тия неща и така. Аз просто го поканих и искаш да им помогнеш. Трябва ми за "Задна корица" някаква картина да измислиш. Казах му каква е тематиката на книгата. На колко години беше той тогава? Тогава мисля, че беше в първи или втори клас. Може да е било някъде. Нека да я покажем пак. Първи или втори клас. Ти даже тогава каза нещо за палците, но като си на 8 години... Съпротивлението се губи на палеца тук. И той така го прие с голямо желание и тематично много добре стои и като възраст на читателя също е хванал, къде случайно, къде може би се е замислил. Но на мен много ми хареса и на самия издател му хареса много и я сложиха отзаря на корицата. На корицата на книга, която е част от поредица. Да очакваме ли други книги? Или за сега си решил само тази да остане? Тази е първата, тя предстои, има изготвена вече втората, обаче все още изчакваме правилния момент, когато да я пуснем. Това е романче за деца, което е провокирано от децата в нашия град.
Изцяло. Добре. Ако ми позволиш, аз ще ти прочета пък малко от ето тази книжка, твоя. Признавам ти, че тъй като аз съм библиотекар в детския отдел, видях тази книжка, започнах да я чета и си казах, леле, какви хубави книжки имало, които даже не са и направени от изкуствен интелект. Казвам го с намигване, знаеш, че вече времето е такова, че има много литература с изкуствен интелект. И много хубави стихове правят. Хубави. Аз съм ги чел така, ритмични са. Да, ритмични са, обаче да ти кажа честно, аз го усещам, като че да е изкуствен. Ако си прочел повече стихотворения, го усещаш, иначе не. Да. Две неща ще прочета, които са ми любимите. Първото е, Поли взе едно решение. Ще се впусне в приключение. Да премине през гората, през полята и блатата, ще намери тази фея и говори спешно с нея. Да. Много ми харесва това. Да кажем, Поли, Доброто плюшено мече е книгата и другото е финала, който и тогава с децата, даже си спомням, че така ти ги попита какво според вас е станало и те инстинктивно отговориха какво е станало. Ето и какво станало накрая. После си заспал в студа, тук пред моята врата и сега аз ще ти дам дар заслужен и голям. Вместо плюшено мече ще си с истинско сърце. Точно така, да. Да, много ми харесва как едно мече всъщност е олицетворение на много неща и дори да си дете, като го четеш, след време, като пораснало дете, пак можеш да си намериш. Възприема се информацията по начин, по който ти е много по-лесно така попиват, когато е с рими. И наистина трябва да има такива начини, когато с по-елементарно, по-лесно да се поднасят на децата, за да могат да го възприемат. Аз нали ти казах тогава за книжката с стиховете, защо какво ме провокира мене. Да, искаш да ни припомниш. Да, дълги години наред, аз както ги помня, само 2 круши плюс 2 ябълки и Ваня имала пакет с череши, били 20 и от тях изкарала 6, колко останали. Тези задачи съм ги решавал аз, после ги решава и сина ми, викаме, няма как това нещо да продължава 25 години. Даже и повече. Да. И тогава ме провокира това специално, нещо, което по-лесно да ги накара да смятат и да учат граматика, география. Ти, както се забеляза, книжката съдържа много такива стихове, които насочват към тези предмети. Да, пътешка математика. Да, за тази книжка говорим. Ние, разбира се, сме я подготвили, имаме я в детския отдел, така че всички могат да дойдат и големите също могат да дойдат да я вземат. Мисля, че има какво да си откраднат. Могат до 4-5 класа могат да се възползват от географията и от граматиката. Могат, а пък възрастните могат пък да си намерят нещо за себе си, защото като се връщаме към детските книги, винаги намираме. Добре, аз ти прочетох любимите ми части от тази книга. Мога ли да те помоля, ти пък да ми прочетеш някое от любимите си стихотворения от тази книга? Да, мога. Сега какво е любимо стихотворение. Добре. На мене, като цяло, аз тук имам едно, което е малко по-еко и пак е така, нали, провокирано от разни неща. Горските чистачи се казва стихотворението. То е малко по-различна тематика от тези, които са по-образователни. В един дъб, извесен и стар, столетен горски господар, живеят горските чистачи, братя, пъстри, весели кълвачи. Задача има всеки да почисти борови ели смолисти, полянки и всеки дол тревист, и някои дървета лист по лист. Почистиха брезата, габара, леската, ред тополи, дряна, клена и върбата. 3 ниски круши в клоните с хартия, изхвърлена от някакъв ловджия. За миг не спират бодрите пернати, прилетат, кацат птиците сърцати. И всяко кътче в гората, в старата гора, изпълнено е със свежа чистота. Тук така бях провокиран от това, че животните наистина си правят самопочистване на гората. Това съм го виждал, катери се хвърлят, нали, махат тия хартии. Тук в парка съм забелязал, къде има по дървета закачени и също и птичките. Проблема е, нали, че някои неща им остават по гнездата и по местата, където живеят. Няма някои неща как да бъдат почистени дори от тях. Абсолютно.
Затова трябва да го направим ние. Това е, нали, самата идея. Да, и когато едно дете прочете такова стихотворение, би могло да се замисли на тия неща. Именно. И да предприеме малки стъпки. И ти тогава го каза, големите стъпки са си големи, обаче малките... Забелязва се, не знам, нашия град има от най-така добре, как да го кажа, построените и направените градове с нещо горе, много хора, които идват от други градове, са впечатлени от чистотата на града и от подредбата му. Вярно е. Да, и забелязвам аз пред повечето младежи и по-малки момчета и момичета, че наистина държат да им е чисто и да им е подредено. Много правят самоинициатива, гледам ги почистват по определени райончета, така като мине, дига хартийка, сложи я в коша, което е много хубаво. Много е хубаво. Даже наскоро, знаеш ли какво си мислех, че когато човек живее в среда, която е красива и чиста, има по-голям шанс да стане по-добър човек. То сигурно е така. Може би е така, защото когато живееш в среда, която не е естетически издържана, тогава успяваш да си естет въпреки. Ти се вписваш в средата, това е. Така е. Когато всичко е около тебе добре, и ти ще си добре. Няма как. Да, средата ни определя и ние определяме средата, свързани сме взаимно. Един въпрос, който може би е за 100 000 лева, да ти задам. Давай сега, ще видим. Ако трябва, ще търсим помощ от приятел. Ако трябва, ще потърсим. Как успяваш да си всичко това, което си? Ти си имаш професия, работиш усилено, предполагам, по всички свои професионални задачи, спорта, литературата, семейните ангажименти, бащинството, време лично за теб, а пък творчество, защото тя литературата, нали, ти си имаш срещи с деца, но трябва и време за писане. Писането обикновено е самотно занимание. Да. Значи време се намира, защото спорта и литературата разтоварват и дават това спокойствие. Примерно, когато човек е напрегнат от работата си от целия ден, когато е имал много работа, имал много задачи и няколко часа прекарани с децата в залата или един час дори да е само, зарежда. По същия начин, ако седнеш да напишеш нещо, аз, както казах на децата, много по-лесно се пишат стихове, отколкото един роман. Защото, така ли е наистина? Да, така е. Поне за мен е така. Сега може да има автори, които им е много по-лесно да пишат някаква история, отколкото стихчета, но стихчетата се пишат много по-лесно, защото там не търсиме герои, не търсиме сюжет, не търсиме нищо. Там просто си излиза и си го записваш. Само, че твоите рими са си рими, не са бял стих, защото в последните години знаеш, че има тая тенденция хора, които не пишат рими и казват, че това е бял стих. Дали всичко е бял стих, това вече е една отделна тема, но лично според мен да пишеш в рими и то да пишеш смислено си е дарба. Може би на теб ти се струва лесно, защото я имаш, не знам, но всичко това си е талант, за което се радвам, че ти го осъществяваш. Казват, че таланта е и отговорност. Разбира се. Трябва да не можеш, нали, да имаш нещо, което имаш, да пък да не го прилагаш. Аз съм такова мнение. Сега, в момента и за спорта, и за литературата, като говориме, много често, понеже някои поколения сега по-млади са малко как да го кажа, не изнежени, трудно вземат решение, трудно се мотивират. И когато едно дете е талантливо, ние го забелязваме примерно в спорта при нас. В залата, да. Да, но той не може поради някаква причина да положи усилията, които трябва да положи, за да развие талант. Ако го развие този талант, ще успее много занапред, нали, в тая сфера. Спорта говорим конкретно. Да. Но често родителите си мислят, че едно дете трябва да занимава с 5 работи едновременно. И по този начин това, което е канализирано като работа при него, почва да се разкланя в една посока, в друга посока и фокусът се загубва. Фокусът се загубва. И таланта. Да, и не може да развие... Не мога да реализираш. Не може да се реализира до край. Да. Ами, ти си пък доказателство за това, че талантите,
ако човек е фокусиран, ако е добре организиран, могат да бъдат развивани в няколко посоки. Мисля, че освен талантлив писател си и добър пример и това е причината да те поканим в днешния епизод. Благодаря ти за времето, което отдели. Благодаря ти за срещите, които така беше голяма и значима част от програмата на Маратона на четенето. И ти пожелавам успех във всички начинания. Беше ми приятно. Много благодаря, на мен ми беше така приятно да участвам в този подкаст. И наистина ми е интересно, защото ще го следя от сега нататъка. Тази нова форма, която от години е на изява в пространството, за съжаление не е чак толкова позната според мен все още. Но смятам, че ще изблъска леко по леко другите обичайните, нали, медийни форми. Надяваме се да показваме стойностни неща, а пък вече как точно и коя форма ще измести. Защото доста се коментира и сред тези подрастващите, че тя в момента е по-актуална от останалите. Да, има го този момент. Истинско удоволствие беше. Благодаря ти за отделеното време. И аз благодаря много. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим в следващия епизод. До нови срещи!